Както знаете, днес Министерството на външните работи излезе с остра позиция, която осъжда категорично сериозното криминално деяние, при което на 23 ноември вечерта в Охрид Република Северна Македония е използвана огнестрелно оръжие срещу куп на граждани с българско самосъзнание цар Борис III. Това криминално деяние е третото посегателство срещу клуб цар Борис III за по-малко от 2 месеца. Предишното нападение бе извършено само преди 2 дни, за което Министерството на външните работи изпрати вербална нота до посолството на Северна Македония в София и реагира със своя официална позиция на страница на Министерството. Отбелязваме реакцията на Външно министерство на Северна Македония, но категорично не приемаме такива тежки криминални деяния да бъдат определени като вандалски акт, каквото е тяхното виждане по въпроса. Генералното консулство на България Битоле е било информирано за случилото се на 23 ноември. Незабавно генералният консул Димитър Иванов е посетил Охрид и е установил контакт с членове на сдружението и компетентните институции в града, ангажирани със случая. Във връзка със случая днес, Министерството на външните работи беше извикана тази сутрин на среща извънредния и пълномощен посланик на Северна Македония у нас, Агнеса Руси Поповска, на която беше връчена протестна нота. В тази остра протестна нота се посочва, че повтарящите примери на ескалиращо насилие от последните месеци показват на практика, че системното отсъствие на целенасочени и адекватни мерки създава усещане за безнаказаност и насърчава мултиплицирането на престъпленията от омраза срещу българите в Северна Македония. На срещата заместник-министър Велислава Петрова е подчертала, че България очаква компетентните власти в съседната държава да предприемат незабавно всички необходими действия за разкриване и подвеждане под отговорност на извършителите на престъплението. Необходими са повече и сериозни последователни усилия за изпълнение на ангажиментите, свързани с защитата и гарантират на правата на човека, което е сред критериите, бих казал основен критерий по пътя на присъединяване на Република Северна Македония към Европейския съюз. От своя страна посланик Агнеса Руси Поповски уверила компетентните институции разследва случая с цел разкриване на извършителите. И да добавя само, че снощи на форума в Барселона министър Милков е разговарял с министър Боян Османи. Остро е поставил въпроси за продължаващата ескалация и министър Османи е поел ангажимент максимално бързо македонската страна да изясни какво точно се е случило. И сега в контекста на завишения интерес по темата за отношенията на България със Северна Македония, в контекста на забелязващите се в последните седмици опити за дискредитиране на личността на господин Врабевски, който е тук с нас, и ръководената от него фондация Българска памет в обществено-политическото пространство на Северна Македония, днес бяхме решили да поканим именно доктор Милен Врабевски. Нашето намерение съвпада, със съжаление, с поредна атака срещу организация на българите в Северна Македония. Както знаете, доктор Врабевски е един успешен бизнесмен, а освен успешен бизнесмен е силно ангажиран, бих казал, изключително активно и с програми, свързани с иновации в образованието, кариерното развитие на младите хора, дарителска дейност, съхраняване на българското културно-историческо наследство и подкрепа за българската историческа диаспора. Инициативите на фондацията, включително и тези в Северна Македония, са от частен характер. Но Министерството иска да изрази своята благодарност, тъй като вярваме, че тези усилия са насочени към една и съща цел – развитие на добросъседските отношения и защита на правата на българите на хората с българско самосъзнание в Северна Македония. Вчерашният случай в Охрид отново показва, че българите в Северна Македония се нуждаят именно от такъв тип подкрепа и защита. Вярваме, че когато има проява на обществена отговорност на бизнеса с цел реализиране позитивни инициативи, те следва да бъдат подкрепени срещу подобни деструктивни тенденции. Очакваме такъв да бъде подходът и на съседната ни държава.